всички, аз съм Челси, за тези, които не ме познават. Попитах ви в Инстаграм дали искате да видите такъв клип и много от вас се оказа, че искат и заради това реших да го включа в рубриката ми хаштаг отново научили сте. И това е именно клипът с направи си сам планер. Силно се надявам да ви хареса. Ако искате да видите още такива видеа с направи си сам, не забравяйте да му дадете един палец нагоре и да се абонирате за канала ми, за да видите още видеа от мен. И нека да започваме с видеото. Първата страница е страница, на която се опитвам да не рисувам нещо. Не съм художник и никога не съм била и тепърва се уча да правя различни мини рисунки. Doodles са на английски език. И това е начинът, по който всъщност хората рисуват в bullet journalите си и в планерите си. Те са опростени рисунки, които не са никак сложни за направа. Следващата страница е Key и целият overlook от септември до април, където мога да бързо да видя кой ден какво се пада. Когато обърнем страницата, виждаме отново overlook, но този път мога да видя различните дати и какво се случва на тях. Мога да си пиша разни бележки за самия месец и така нататък. Следващата страница е една от любимите ми и това е overlook на септември месец. Отляво са целите, които искам да постигна през месеца, все още не са попълнени. Тук обичам да вписвам най-важните неща, които се случват, някъде ако ходя, какво точно ще правя, в не много детайли, защото така ли, че няма много място. Долу в дясно можете да поставите нещо, което на вас ви харесва. На следващата страница е YouTube графикът ми и тракера. Те не са попълнени, защото не искам да издавам клиповете, които ще правя. Само ще кажа, че за напред имам доста планирани видеа и ще виждате много нови клипове от мен. На следващата страница е здравословен режим и навиците, които имам за септември 2018 година. Като здравословния режим съм решила да поставя главните покупки, които имам да пазарувам, когато отида в супермаркета и мога да се водя по тях и винаги да купувам това, което всъщност ми липсва от самия лист. И примерни закуски, обеди, вечери и снакове, за да, когато не знам какво да хапвам, да си избирам нещо там. Те естествено ще променят всеки месец, едва ли ще ям едно и също всеки месец. Навиците са 7 навика, които искам да следя през септември, когато изпълня нещо, го оцветявам в съответния цвят, съответното квадратче. Следващата страница е една моя много любима страница, която тепърва предстои да попълвам доста и това за книгите за прочитане. Имам доста книги, които искам да прочита, тепърва започвам да попълвам желанията си за книги.
Другата страница е спомени от 2018, която предстои да попълвам. Следващите две страници са пътувания и wishlist, като пътуванията са местата, на които искам да отида. Не съм поставила цел 2018 или 2019, просто те са една обща цел, която когато и да стане ще е супер. Wishlist, в който wishlist аз попълвам всичко, което искам да си купя, независимо колко незначително или скъпо е то, просто обичам да ги вписвам на едно място. Следващата страница е бюджет, който следя парите си и всъщност бюджет и за кое колко давам пари. И последната част, всъщност, която ще ви покажа днес, е седмичното. Това е седмично overview на всичките дни. Има достатъчно място за написването на всичко, което искам да правя през този ден. Като използвам няколко начина. Единия е sticky notes, на които пиша какво искам да правя през деня, а другия начин е просто на чистия лист да вписвам всъщност нещата, които искам да правя. За малко да забравя, тапчетата, които виждате в момента, са от Office One Superstore. Те са прозрачни и може да се пише на тях. Така много лесно стигам до страницата, която ми трябва и всъщност последствие много ще ми върши работа, когато продължавам напред в следващите месеци. Няма да се лутам докато намеря страницата, всъщност, която ми трябва да видя нещо. И общо взето това е. Надявам се да ви харесат. Стремях се нещата да не са толкова трудни за направа и всеки може да си ги направи вкъщи, без да има кой знае какви умения по рисуване. Сетовете с лепенките и сетовете с sticky notes са от Kaufland. Фломастерите, с които цветявам, също са от Kaufland. Химикалът и тънкописъцът всъщност са от Ozon BG. Ще сложа всичко, което съм ползвала долу в описанието, за да можете да го видите, да си го закупите, ако искате. Силно се надявам планера да ви е харесал. Доста се постарах да изглежда добре и също време да не е прекалено трудно да си го направиш сам вкъщи. Ако си направите такъв планер или вземете някоя идея от това, което гледахте, много ще се радвам, ако ми изпратите снимки на нещата, които вие сте направили. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Дайте на клипа по един палец нагоре, за да знам, че ви харесват такива видеа и ще се видим в следващото ми видео. Чао!